така, на всички безкрайно им писна от това дете. На всички много им писна този Боби Дол на 555, защото той не спира да обижа хората. И да, и много с него сме се карали, само че той първо уж ми казва, обижаме нещо, после уж пак сме се сдобрили, после пак ме обижа и такива много, много, много работи. Ето, мога да покажа снимка, където ме обижаше по скайп. Не, сега няма я тук да я търса. Спомняте си, в миналото видео, което направих за него и Мило, където ми направиха някаква война и нещо подобно. Само ме хейтеха и такива работи, и понеже Мило ме обижаше и такива работи. Но този път Боби не спира да обижа на всички и да хвърля обиди всички. Защо започнах пак да се занимавам с него? Той започна преди няколко дни, преди 2 дни, когато направих реклама на DioPlays HD. Той написа в коментарите, може ли на мен. И аз му написах не. Естествено, че не, защото ние никога не сме били в добри отношения. И после ми е написал коментар и ми няма никой да ми направи, защото аз съм фейкър и такива, почва вече да се жалва. И какво очаква да получи отговор на този коментар? Очаква да получи отговор, който е: ами да, ти си най-якия ютубър, не си никакъв фейкър и такива, стига се самообижа. Той това очаква да получи, само че получи точно обратното. Всички го нахейтиха и сега е сад. Много сад. Ето както е погледнал тук, сад. Много вече е тъжен, че започна да, че не съм му направил реклама. Толкова е тъжен, че не съм му направил реклама, че започва да хвърля обиди навсякъде, където му падне. Но той не знае, че някои хора не са такива като мене, а са по-агресивни. И някъде напише ли им обида, ще направо наистина ще го намерят и ще го спукат от бой. Така, вижте той какво е написал тук. Ей, са, доктор Пейн ни е защитил. Написал е и саднатия да ни остави нас двамата. Ето тази програма Боби използваше, затова да, затова беше по едно време му и си стопиха абонати за едно време, но пък мене ме наричаше хейтер. Ето тази точно програма я използваше той. Сега намеря този скриншот. Ето тук ме обиждаше. Тук ме обиждаше, да. Скайпа. Но сега не мога да намеря другата снимка, обаче. Не, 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 не. Да, където той обижаше доктор Пейн. Изчакайте, ей сега ще намеря. Ето тук, той обижда доктор Пейн. Нарича го, виж си, прочетете си тук долу. Да не казвам какво, ще Иван бега и преди се дойде да го очистя. Не знам как ще се го очисти. Това ми е нещо много трудно. Дори да, сам, дори какво да направи сам, няма как да очисти никой. Сигурен съм, че като ходи да се бие, вика целия си клас, но той никога не ходи да се бие, едва се знае. Това си е друга тема. Виждате как заплашва, обижда. Сега ще ви покажа къде е обидил и още един от хората. Ето тук обижда мен. Ето, аз съм написал, стига се филмира момче, защото много се филмира, само прави клипчета за хората и всичките ги псува като малко садне. Така, ето, написал съм, стига се филмира бе момче, и той ми е написал, добре бе момиче. После кажете нещо. Така, сега да покажем обаче и още една обида. От него. Само да намеря. Тук снимките са много. Ето тук е другата обида, която е казал на Полито БГ този път. Няма да коментирам какво е написал, просто знаете какъв е той. Просто много голям да се знае. Няма да говоря обиди тук сега. Той си е такъв
то човека си е склонен към садване. През 5 секунди, кой му напише нещо, веднага започва да реве. Кой му напише друго нещо, пак почва да прави клипове, да се филмира и да реве пак. И пък после чак му па ми иска и реклама. Е, няма как да стане никаква реклама. Мисля, че на всички вече им писна от теб. По-добре се махни. Нищо, че си написал кют. 100% съм сигурен, че ти няма да спреш да снимаш и ти, че, и ти още ще се появиш в... Пак ще започнеш да си снимаш. Е, не се появявай повече, защото накрая още един път напишеш ли на някой, че ще го убиеш, всички ще се съберат и накрая тебе ще ти избият. Спри да се заяждаш с другите хора и да ги обиждаш. Просто спри и това е. Ако обиждаш още някой, накрая всичките ще се обединят срещу тебе и станеш просто на каша, колкото и приятели да извикаш. Това е всичко, което иска да кажа за този човек. Просто той не спря да обижда, да се садва, да манипулира другите хора. И сега ме заплашва, че ще качи едно видео, старо видео, което да, си мисли, че ще помогне, но всички знаят, че това видео е фалшиво. Мисля, не е фалшиво, но никой вече не вярва на това видео. Всички знаят, че е тъпотия да кача колкото иска видеа да си качва, където иска. Да си го слага и от таблета, и от компютъра, и това е всичко.